Сезер, брат, да му удари някаква 50-ка, ще скоча в водата и ще плувам с нея. Мале като това апарат, мале. 50-ка, човек. Матко, аз не мога да хвана. Мале! Мале, малко влей! И здравейте! Днеска отиваме за риболов на кефал на река Арда. 1 юни сме, откриваме риболова. Нов съм в YouTube. Искам да се представя, казвам се Ефе. Ще споделям риболовни видеа тук на река Арда и не само. Ще ходя на всички реки, язовири. Пишете в коментарите къде да е следващото място, което да посетя за риболов. Искам да ви покажа само сега къде съм. С Сезер днеска се опитаме да хванем някакви риби. Той няма да лови, той само ще направи компания. Язовирът е пълен на макс, виждате, от доста време не е било така. Тръгваме към реката. Сезер, я снимай. Почти пристигнахме на реката, там има корморани и сега ще ви ги снимам. Остана ни някъде около 5 минути път, ще превържем такъмите и ще пробваме кефалите да видим какво ще стане. А сега слизаме към реката да ви кажа с какво ловя. 0,5 влакно, макара 2500, въдица до 7 грама акция и флуорокарбон 0,18 мм. Вие ни пожелайте успех! Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате, като цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато качваме нови видеа. Искам да видите само кормораните, ето там. Тези птици ядат рибите и ги плашат. Виждате какво направиха те. Сега ще сложим едно цеце от този цвет. Водата е доста поспаднала, виждате, да си настроим аванса. Почваме. Ще гледам да замятам колкото се може до отсрещния бряг. Опа, ето и първа рибка. Много съм пуснал аванса. Мале. Колко малък кефал, пък как се бори. Сигурно се е хванал странично. Да. Хванате странично. Ако долу се е зашил. Откачи се. Добре, няма проблеми, тъй става. Поне се разлових цвета. Колко време се опитвам да хвана нещо на него. Опа, пак ме удари. Рибите се разкалваха нещо тук. Два удара един след друг, не знам на камерата, би трябвало да се види. Ой, мале, още с самото... Айде. Добре. Първия кефал, който би трябвало да го изкарам за откриване. Опа! Един хубав брамбазък. Виждате. Успешно е открит сезона. Малък, но от сърце. Айде да го пускаме. Я вижте какво има тук отпреде. И виждате, изкарахме 2-3 рибки от това място там. Сега ще продължим надолу по реката. Рибите просто не искат да взимат, не знам, много са мудни, супер плахо пощипват примамката. Какво ли не пробвах? Въртележки, воблери, дълбоко газещи, плитко газещи. Но продължаваме да видим. Мале, вижте колко хубави места има. Рибите започнаха да се хранят, още на цопване даже ми реагират. Смених цвета на воблера, сложих мухата, с която отдеве хванах рибите. Гледайте колко хубаво им замятам. Не знам тия големи риби защо са толкова капризни. Не ги знам. Сега ще направя още няколко замятани
ще отидем към хубавите места, които съм си набелязал. Просто риби. Оле. Мале, така ма натресе. Викам си хубава риба, ама пак древосъче. Опа. Сезерчо! Какво ще кажеш, бе? Добре, айде да го пущаме. Добре, рибите се активизираха. Имам калванета. Опа! Оле, майко! Как се стреля? Общо взето, което правя това е замятам колкото се може приемалката да цопне до отсрещния бряг, изчаквам малко 2 секунди някъде и почвам да извозвам. Това е което правя. Нищо сложно. Нормално си вода. На задържане нямам никакъв успех. Ето сега пак ще задържа тук надолу. Рибите не са чак в толкова бързата вода. Още времето не е чак толкова топло и си стоят по вировете. Или на места, където течението не е чак толкова силно. Мали, по какви каманаци се качва? Каманаци! Опа! Добре, я ми дай вайцата. О, нападам, чакай. Чакай. Гледай сега. Опа! О, мале, какви красиви места, мале. Направо нямам търпението да заметна. Обаче, какво ще стане? Тук течението е много бързо, трябва да отидем малко по-надолу на малко по-спокойно място. Целта ми е за този риболов да фанем поне един 40 см кефал, пък да видим какво ще стане. Хайде! 5 minutes later. Мале, къв кефал фанах, мале. Мале, огромен е. Мале, 50-ка, човек. Мале, буцата. Брат, стой малко далеч от мен, Мале, бах ти буцата. Мале, бах ти буцата на мейплай. Мале, виждаш ли го, брат, снимай. Мале. Чай да не ми скъса, чакай. Тихо седя, тихо, брат, тихо, не знам какво фанахме, брат. Мале, брат. Не, аз не мога да бръмна, той така стоял. Мале, брат, какво? Стой. Майко, Оле, човек не мога да напълня страх ме. Не знам дали се е хванал добре. Оле, това е 50-ка. Мале, буцанин. Имай го, брат. Добре се е хванал. Мале. Мале, буцанин. Мале, човек, чакай. Господа, слуха. Матко, аз не мога хвана. Дръж вайцата, дръж. Бягай. Мале, какво е това, бе? Мале, батко, гледай.
Чакай. Отвори този цип. Отвори този цип. Мале, какво е това, бе? Отвори, не, отвори това, метър има там. Мале, бати кефала, това е 60 санта. Вижте на Мейфлая. Служи го е тук, метъра. Къв тукман, бате. Къв тукман, бате. 56 санта. 56 санта риба. 56 санта. Виждате Мейфлайчето, покажи. Покажи Мейфлайчето. Изиграх си последния кос. Викам на Сезер, последен път пробвам и тръгваме. Това какво е, бе, брат? Това е шаран направо, бе. Добре. Мале, човек. Последно, кажи, доволен ли си? Гледайте бисквития, де. Сега, както ви обещах, искам да си спазя обещанието. В началото на клипа, в трейлера се чува как викам, ако фана една 50-ка, скачам. Той е луд тук, вика, спазвай си обещанието. Той ми, какво да правим, си го спазиме. Да се преоблика и скачам. Мале, сърцето ще им спре. Се оправихме, качихме се в колата и вижте времето. Аз си спазих обещанието. Нали така? Да, брат. Чакаме още 2 часа и половина път. Благодаря ви много, че гледахте видеото. Дано да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате. До следващото ми видео. Чао!